Mahabai. Oh, kawaii. Yeah. Wow, very nice. Good, good, thank you. Good family, good family. Oh, if I'm on. Look at Dania. Everybody say aloha. Aloha. Скъпи съграждани и гости на град Добрич, уважаеми участници, и във втората фестивална вечер продължава нашето пътуване чрез музика и танц. Моля вашите аплодисменти за Съединени американски щати и Хавай, ансамбъл Ахуна Охана, семейство Ахуна с ръководител Джон Ахуна. Funny about here, Lola. Този път за нашите гости от Китай. Ансамбъл на Пекинската танцова академия с ръководител Гал Тиен.